Това, другар, е символично една минута молк за сите тия умрени поръки. Морав да ги закопам, брат. Гледаш и носно ни се разтече. Не е корона. От жал. Жал, голяма жал. Значи добре, подобруваме се со поръките. Сега сванав уствари, що се уствари. Защо ми правят всеки ден поръки? Значи от какво я обявам линк и ми стигнал толкова много поръки, ознакне внимание. Да, значи не е луѓето дека не разбират английски или не знаят да користат Google Translate, значи едноставно они сакат нели да не се осекем осамено тук у планините у Сиетъл и ми пракят поръки. Например за играта. За играта за Илувиум постирам некој видео и он ми пракят. Играта е отложена, мене ми денеска ми се яви сабале, нели. Само ще си лигнав от Девитипол. Значи за да станеш милионер трябва да се лигнеш от Девитипол некој пат. И не е лесна и нашата. И моята. Нашата още не е стенала множина. Ама ќе стане. Како гледам кои коини ги чувате, ќе биде 2150 за параф нуци. Како е крнало, значи проценто на кои коини ги држите. Секој е чест. Ама па ни от дека знаете. Тек знаете, може Елон Маск ќе залепе некој од вашите шиткоини на ракетата и ќе политат. Не дека ќе го продавате, ама битно вие имавте купено за $100. Он стана 10.000 и па дана 99. Па вие го продадовте со $1 загуба. Тоа е тај мобет. Што сега да кажем, гледаш. Не е лесна и мојта да седеш до Девитипол, да истражуваш за акции. Прост човек. $1,000,000 истражува, чуде се, шо викат. Брат, продай се живо, вика. Продай се, вчера 15 души ми пиша. Брат, шо не продаваш се живо да се пензионираш? Че я нямам нищо. Нямам скръшен денар. Съм единственият милионер без жита банка, кеш. Чек сега, тук границата, нели? Прив ме увет границата, дека завърши опасната зона и дека е нормалната зона на дека живеят тия шо не щедат да платят, за да живеят на по-добро место. Шо сега да кажем, гледаш, блокираме мозъко, поради това, що сега малко се пунам витамин D, нели, за да може да почнем да функционирам. Аз съм като рептилите. Не ме вика за чая гущер. Трябва малко слънце да се напечем за енергия, пошо на толкова поръки у темната шупа там, дека живеем. Та негативната енергия те яде и трябва ти да се напуниш малко. Ама ќе се оправим. Има напредок. Денеска ми се яви, не ви докажав, газдата на Илувиум. Вика, Даниел, може да спиеш, вика, ти звонам исто како вие се ще ти звона кога спиеш. Викам, не е проблем, викам, аз съм навикнан. Викам, сега толкова души си ми се явили, ме разбудили. Проблем ли е, викам, за газдата, викам, на новата игра, що не е излизела още да ми инсайдерски информации. Звоня, вика, брат, вика, вие македонците сте много уперен народ. Гледайте тук. Ще ви покажем само това лаовската грива. Да знаете, има вистина това Ацо македонски шо го е ставил taj символ, не е за джаве. Вальда и на него татко му е имал такава барата, дека знам. И не ви докажав, звони ми газдата, нели, на играта ни Илувиум, един от газните от Седвайца. И вика, брат, много упорни тия македонците, вика, ки ни бутнат серверите, викам, шо е, брат, вика, упорно, вика, трябваше тия играта, вика, да я симнат, вика, она не е още пущена. Викам, деве, викам, да не бе хакира некой да знаеш да пробие там системите, да я пуще пред време. Вика, много упорен народ, вика, ала, вика, всеки от чест, вика. Викам, брат, това е македончето, викам, коки реши нещо, е решено сега. Не може да ги кръшам сега атаро, сега. Вика, нямам виденост, викам, и я нямам видено, викам, гледаш, аз затова съм си изселил, за да не ги видам. Вика, упорно, вика, изтържуват, вика, на Google, бутат ги серверите на Google, вика, това убиват се отражение. Играта не е излезе, на ония тражат да излезе, разбираш, и от Google му звонили, вика, аре брат, айде пуште играта, македонците си утепаят тражейкия играта да симнат. И интересно това, вика, така чисто накратко се слушнавам. Значи он станал да моче.
И ми се яви. Како и нели другите ово. Станал на моча и с извинение и видел, постирал съм нещо и вика, чекай, му пишеме на милионеров, гледам го седето са баре, му пишеме второ мисление, нели? Може да съм се предомислил, да знаеш, може постирам, да знаеш, постирам, може играта Илувиум още не е излезела, аз съм се предомислил са, нели ме блокирали у групата и може да ми пише поръка за всеки случай, може да му пише му поръка, да бе брат, пущи на играта, са пръв да упадне, нели тия зверове да ги се ловат, кой пръв упадне, таки лове на айките, тя не може да и се лутам на нив, ще ми пишуват поръки за дали играта е излезена. И стои за земята. Ще я купив и исто нови прашени, интересни. Милион видео постирав. Че дека е демо, дека... Ама они пишуват, да, кога може да почнем да играем. Викам, супер. Сега ќе кажем на другарите у Македония да заграда така едно место и да играете тамо. Друго не гледам. Или едино може овакво, ще виж един другар, баба ми да активирам. Баба ми е една от най-познатите баярици, Калина Сите, знаете Източна Македония. Тая има излечено повече луги от самите болници. Че представи си какви луги имат дойдено се. Ще е тук проблемо и фактически не е работил мозъка, ама ако влезат ке баба ми, некоя хемия чудо, она и пребавила тук, фърли тази водата, фърлят паричка и она газе парата и тук леко факи. Много луги си имат излечено. То е чудо. Я тогава почнав да изтражувам за теория на заговор. Гледаш дека стигнав. От кебаба ми, от теория за заговор, стигнав криптомилионер. Клошер. От клошер. Значи да не се навредят. Я бе в клошер колас. 3 кафиния на дено. По цял ден от тръгълски, Bosch мобет, политика. Кой е по-добър, Samsung или iPhone? И баба ми пребая, фърлив. Не, на мене без пари. Ти ми е баба. Сега да не лажам. Она сакав да фърлям. Ама она вика, не, сине, вика, нели, наши сме. Няма смисъл да ти взимам пари. Не нагазна парата, ама гледаш факи, значи знаеме дека факи не е нагазнано. Па си мислев сега, когато дойдов до много пари, да активирам баба ми на Skype и да ви пребайлва у групата. Значи ставаш VR, не аки ставаме VR, виртуална реалност и разбираш, ке купам таква опрема с вибрации. И са ти, например, нели, леко не факя, я може да сме рода да факя леко, за ко ми пребае. Съм бил, нели, чаматар и клошер. И прос, за да се освестам, нели, да дом да работам. Може да ке трябва вия, каже го, нели, такво от напредната технология с вибрации. И, нели, например, она ти бае, ти си там и, нели, ко ти пипка и ти вибрира. За да биде по-реално, иначе може няма да фане това беенето. И плюс, кога фърляш парата, ми текна, фърляше паричката, нели, она трябва да нагазне, няма да фане леко. Значи ти фърляш коин некой, airdrop, отега знам сега, херкирам, коя па airdrop. Фърляш коин и он пая, и она го газе и ти стигнува, нели, това вибрация, знаеш, се пуща, стигнува и фактически така некако, ако измислям да... Още е, нели, изработка, па, не да не ми пишете. Да не ми пишете, оти може да забравям. Пишете ми, че едино така мислев нещо, да ви бая. И тай другаро, забрив от Бразил, вчера да му пише. Писам от Бразил дека беше и него да го активирам. Значи спрете у групата кеме баярица и психолог. Пошо како е кърнала работата, ната му гледа. Аз не верувам, джабе снимам видео, джабе постирам линкови. Едино баба ми. Сите работи се случуват со причина. Сега баба, защо па на мен баба ми бая на най-познато Източна Македония, па не на другите. Са, ако я имам баба, шо бая и съм станал милионер, вали ли на вас ви трябва една таква баба? Са, я не съм себе човек. Моята баба може да биде ваша баба. Сега да пробваме. Ти га знаеш, може ки крене. И то е. Иначе гледаш, изкориствам го времето, гледай, и кого одам да пешачам съм с вас. Кажете ми, има познавате ли таков политичар, мултимилионер, шо вземе и кога е по надвор, па е со вас, и дома е со вас, и овецето е со вас на поръки, и кога яде. Едино не съм измислил, ко се туширам. Ама трябва по-добро тело да направям. Аз се няма смисъл, ки ви се оключвам. Ке рече, гледа, челаме се тук технологии, оно. И ко се тушира, ама то е интересна работа. Защо па я да се туширам на работа? Може да се оключиме. Ке биде замаглено ово и така ки пишувам. Има я играта, нема я.
интересна работа, ако следват кинеизите, например, ако чеем с газа тук, ако следват кинеизите, културен народ, ако следват кинеизите, може да измислят каква баня, разбираш, с такъв монитор. Замаглова се, например, и те, нели, ако не се слуша шумо, замаглова си, пишуваш на него. Cardano, пишуваш биткоин, етериум. Он ти вика, шо да купиме, ти му ставаш на то, нели, замагленото. С души аз се туширам повече соладна вода, не знам дали ке биде, ама кина, брат, кина, шо е на вас, кина може се да измисли. Ти вчера некој е слушнал бизнесмен моите идея за мониторите, виж си порачени негде 2000. 2000 се по-радени. И я пък се гледам, да се бричам. Не се бричам, за над. Кажа Македония дивяк, кой го прави в Сокора на интервюто. Коя е дивяк? Со тази брада, вика, защо му е тази брада? Гледай брада, брат, що е брада, не клас. Пилищарци, брат. Любоморе не може да пуще брада. Не му дават от дома, за да не личи на ВМРО. Не съм дъпаме, не, значи да не личи на ВМРО. И се кръщат му там от това. Таквото. Ко се викаше? Стило. Трябваше, значи, да дойдам до Америка, за да можем да си пущам брада. Дека стегна това Македония, комунистическа държава, брат. Не ви дават брада да пущите от пущаш брада. Не дай Боже да ти трябва някой да администрацията, па няма нищо да ти завършат. Друго исто иде много добро со акции, да не забравям. Да не забравяте да пращате по колко пари кошта акции. Всеки ден да си пращате по колко пари, одека знаете. Той е жив маркет, може да е паднала цената. Може да се е качила. Защо да седеш ти да гледаш, например, на маркето? Да си седаш, че вчера седов от Саба или от колко беше, от 6 до 9,5, додека префърлив от MetaMask, значи беше $280 беше да префърлям. 1400 имаше 6 много добри акции. И викам, чекай, сигурно едно-две ки фанам. Префърлив $1400 или 1600 беше. И ми тражеше MetaMask, за да префърлям от MetaMask на Ronin. Ми тражеше $280. После 115, накрая никога не попущаше система. И раха ме заболе. Никога не попущаше система. И никога не пущаше система. И фана морав да купам на 95. Мислям да трансферирам на 95. Само ще ги трансферирав, значи замес той жив маркет. Типо, кой да е, алала му е, значи замесли си колко ефтини си били тия акции. Имаше, трябва да пратите, един имаше на 0.08. Колко му изпадне това сега? $180-200. Не ме държете за сбор. 0.08. Я почнам виж уитирам да ги смета, не го пар. 0.08 беше страшно добър плант. С добра генетика 0.7-0.6 Pure. И замесли само ще ми се трансферява парите, стискам бай, вика is not available. Ама това е. После другите 6 имам снимано на Йован, баш ме ги против. Сите 6 ми ги купия, замесли си. Защо? Затова, защото taj мощен етериум му трябва толкова време да се префърля, после толкова много тия газви трябва да ги чекаш, нали? Не можеш ти да $280, него шак си кенаеш за $280 на маркето. Кога има някои морони, ще си ги стават да си ги продават, не знам поради коя причина. И че само речките тук, тия чуда, и ако изгледат безопасни, се много... Тая една Яранев нон-стоп ке ми изедеш. Знаете, освен... Много луги мислят да ги се плашам от кучиня, брат. Лав не може да се плаши от кучето, брат. Моя приятел го изидея, другия комшия го изидея. Вчера имаше уж един. Това боже е такво съм, пророк. Какво спомням и само некой е нападнат. Ама и че да не се секирате. Само му кажувам прогноза за $100, що може да купи. Всяки оключвам да видите за какви дзерове ви кажувам. Отпущат, не ли, що може да ви се случи. И тоа е чисто да ви доловам. Среки ги шедат со нели синджири, ама најчесто за шоу Америка со опасни кучињата е тоа што нели нон-стоп го чуват у двор пуштено и типчето едноставно си чува територија. Не е ништо лошо да те мразе од имам Cardano или
да ме мрази от съм речел нещо против Dogecoin. До душа можно е да отида нон-стоп сборам против Dogecoin. Раката ме заболе. Трябва да измислям нещо. Трябва да вработам един да го държа телефона. Заебавам се. Има не ли тия, какво се викаше? Няма почвам да си го забравям македонски, гледаш, забравям какво се викаше това. За телефон ще се държи. То е последици. Алцхаймер може да му удара. За Dogecoin, гледаш, можеш поради това, ще нон-стоп плукам по Dogecoin и кучинята да усекят и за това да ме напаят. За това, нели, универсума да държи отворени вратите ни за моето мало, да ми дойда къла, да почнем да сборам добро за Dogecoin и автоматски вратите са затворени. Ама, що сега да кажем, ако ме нападне куче, едноставно му кажем трейд. Брат, че имаш за 100, ставаш на тази шиткоин, факеш 10 000 и край. Немаш да чекаш газдата да те ране. Ти ти си купил Америка за тия пари, робот ки го ране. Разбираш, нон-стоп ки му дава. Ау и му дава. Това е. Много луги викат, брата, много си интересни видеята, брат, алала ти леле, умремо, смешки, брат. Въобще не е смешно, брат. Е суреалност, разбираш. Я едноставно пробвам да го победам алгоритъм и така са мои сборови си кажувам. Значи, едноставно правям апдейт на кога више ми ги бришат видеята. Интересно, я не знам, например, кой съм я клошър, брат, никой нищо. Кажувам и пренасям някоя информация, която всеки може да се прочита. Не е това пред 7 години теория на Завор, нели? Че мъртвечката кола, ама много яка. Чудото. Гледай. Ебате, зверо, ебате. Оригинал. Ако имахте Dogecoin, може да се соберете за таква кола. Он има Dogecoin, от Dogecoin я купи. Майнинг правеше и това е. Защото друго се сега заврив, шока шув. Вижте колко са добри. Научи да всеки ден се шетам тук и излегнал с гитарата ми свири. Това е Америка, брат. А в Македония шеташ се, само те псуват. Майката. Вамаровец с обрадата. Гледаш тук, излага комшията, свири, другия вързал кучинята, нели да не ти изядат. Това е, брат, Америка. Сам по улиците, значи Валя излея само аз съм милионер. Другите си се на работа. Ама няма, това е. Невероятно това технология още голем процент, 99, и не може да го победат система, не може да го сварат тази система. Македония още мисля дека е пирамидална шема, дека трябва да ги вадам парите, ки банкротирам, да извадам кеш, злато. Това е, другари. Не може всеки да разбере, за жал. Не може всеки да разбере тази технология, защо се спрема и това е. За акс исто да додавам, значи имаме дечките се по-добро от всеки ден, все повише и повише. Значи порушиме рекорди, почнува да улавато 200 SLP, 145 SLP, 135 SLP. Значи добро е. Има надеж, колко още повече изтражуват и читат, толкова по-добро кьоде. Толкова повече пари ги правят, то е за нив, аз пари имам. Значи аз можем и сам да ги игравам дома. 6 енергия и да направям и покажа в колко беше. $3940 на месец. Бувам, чекай, ком ще те кодиш, брат. Не е сега за кода. Ама това. Значи, уште луѓето не може да се навикнат со камера да возят, ама това е. На стари години и ако бидам таков лево тук. Много ми се сигли какво е. Тая е много бал на типчето. На сигурно сейф му нима. То гледаш кой изгледа дръвото, така да позади месечината се гледа. Комшията ми прикина, да не ме сгази, прикина ми я мислят. А па не мисли, шо имав. Джай, кажувам 7 години ти мисли. Тежка работа да сваря некой, брат, ти кажуваш биткоин, етериум, кардано и VeChain, они ти кажуват некои, тека знам, некои фантазии тамо, кои шо да, ке литнат, ама нема да ги продават на тази цена, ке почекат, па ке паднат, пуши 4 години ке ги чекат. Тая мобет на сигурно, ще си сигурно си да чекат да политат. Другата моята кукичката.
Иначе тия ще ми пишавте да купам куки в Америка. Най-искрено да ви кажем, другари, и аз милионер съм станал со користение на мозък. Ако ми е трябвало да купам дръвена шупа, ще съм купил у Македония у селата. Дедо ми има уризари, имаше много добра шупа. Чуваше там кокошки, голуби, одека знам, що имаше друго. Имаше едни питоми голуби, много бави. Дива коза имаше, чуваше. Та сама си добавяше. Дива да си чува, домашно чуваше дива. За едната на комшиите. Значи шупа от дръва и от даски, ако ще гледате сите по телевизията, дувнал ветер, нещо, торнадо, морнадо, отнесел, ако няма да отнесе човече. Това ти май, иначе дознам дека е грък. Значи, кучето е... Ама... Всеки ще не знае дека съм македонец, ако знаеш, сигурно до сега ке ми изядеш. Да, шупа. Ако им беше за шупа да купам от $1 милион, от даски сега ке покажа, например. Значи ова е... Ово чудо е $450,000. Ова тук е 400 и нещо $1,000 беше. Ова е 350,000. Тук е по-така назад от моето мало. И ова е... Колко беше сега ке ми текне? Я гледав... Некои си $800,000. Значи толкова ще гледате даски. Изгледа убаво средена за нелеко за планинска кучка. Ама финтата е, шо представи си луѓе топло-ладно, тия даски немат никаква изолация, немат никаква изолация, плюс това влажността унатре како се задржува, значи тия даски миришат. Джабе таа куќа 800 или милион, кога тоа со секи некој специфичен мирис. Ти си балканец, ние сме навикнени у... Ще си вика армиран бетон, тоа е чудо, брат. Како да ви кажем, е по-стабилно, по-безбедно, тоа не го руши нуклеарка. Овие тука, брат, не дай Боже да се опиеш, да удариш, гле. Ова е $500,000. Да ги дадеш ти за 2 собички и една куйна, брат. Гледай, ова исто е $500,000. Брат, не ме зезлите, от другата страна. Исто, си сиде по $500,000, тука нема под $500,000 куќа. Я таа дека живееме над 800 или до $1 милион стигнува. Ма добро, нашата е 7 соби и 3 вициња. Погледате, овие шупи, брат. Ова унатре се многу по-убаво изгледат, ама надвор, што да ви кажам. Гледаш, тия, че јас нема шанси, брат. Да би купил тука шупа. Нешто кое што да дувне малку посилен ветер, ќе однесе или поплава да се случи. Просто тоа е уништено комплет се. Значи тие што ми пишувате дека е по-паметно, сакам да кажем биткоин и етериум да ги продавам и Cardano за да купам куќа од и куќата е, нели, секош не го била вредност, тоа не е точно, брат. Тука куќата може едно невреме да удари, да изгубиш џабите и осигурање се живо, може да изгубиш се. Џабе си градил, џабе си надувал, плюс тоа Америка куќа. Секој ден треба да поправаш нешто, секој ден кога даска се крши, двор треба да косиш и чуда, брат. Че у Америка не се купува куќа. У Америка се рента куќа и кокинец се свиѓа комшијата, кокинец се свиѓа тека живееш, едноставно ја продаваш и одиш и си го уживаш живото. От друг стейт имаш 50 држави. Ако една држава не се свиѓа, имаш 50 други држави. 50 други држави имаш кои што, нели, со сигурност ќе се погоде некоја. Че тоа е од мене за тие што речовте куки. Кеш исто, кеш. У Америка кеш да држиш комплетна глупост. Значи, кеш е нефункционална работа. Тука се плаќа со картички. Јас знам дека Македонија е, нели, милиарда години назад од нормалниот свет. И сите сте навикнени со кеш, ама тука кеш, брат, е комплетна глупост да чуваш. Значи, кеш да чуваш е... Ке се смеат. Што што кажуват, еј, брат, ќе пропадне интернетот, ќе пропадне сателитите, сончева бура ќе ударе, па другари, банката не работи, на баба ми на баењето. Банката работи исто на тај принцип. Значи нема да работат тие машините, нема да работи банката, нема да работи ништо. Дури и тај кеш, зашто ке ти е тај кеш, ако нели ќе нема струја, се живо ќе се падне тие системи, како ќе идеш ти да купиш у тај маркет. Значи тоа ништо нема да работи, се живо ќе е затворено. Никога се чува такива работи, тие маркети ги затварат.
Апа не дай Боже па и да имаш кеш да отидеш тамо, пред да стигнеш като тепат, пред да улезеш в продавницата, ще знаят да ги носиш кеш. Прва работа, втора работа, дойдеш от Америческа банка да вадиш от ATM кеш, със сигурност ке те пука, отвори на YouTube, колко луѓе дневно са застрелани в различни държави. Затова ще идел да си изваде $100 или $500 от банката. Тук имаш всеки ден, чекате бракета, тия, какво бея, Black Lives Matter, чекате и те пукуват, защо па да работят они да не са будали. Сега, кога имат председател такви права и даде, они си, разбира се, Супермен ки го направят църн. Ама да не почнем тази тема, ки ме банкротира Гелко. 100% е македонец или сръбен. Що е измислил, е интересно. Шприца повише на надвор от това, ама мора да има таков един. Мора, това всеко мало го има. Другари, това е Bosch Mobet. Мора да е Bosch Mobet, колко и да ви е смешно. Тия по-паметни да ги извадат там измеѓу редови нещо. Ги изкопат, що има общо корисно. Да, исто сакам да честитам на тия ще купия Бепро, това виж се повърка я. Тия ще купия и ще ми правят поръки, например, толкова пари. Другари, ако сакате и ми прошувате, брат, що ке биде, аз ви кажа, това е мистериозен проект, не знам, що ке биде, може да утресите пари, ги изгубите на него. Продадете, върнете си го в лого, що сте го направили и с другите си чекайте да бидете мирни, да спиете, защото вие генетски врат не може да издържите такви притоци и ризици. Че продадете там колко пари сте уложили, на стотка си извадете за кафенце, че им толкова много пари сте направили. И другото си го чувайте за живи майка, така ако рипне, да направите още повече. Па да ми пишуват в групата и брат, алал, тия не е ушен коин. Друго за тия исто, да ги поздравям, що копат Ethereum. Представи си, брат, тия луги що копат Ethereum у Македония, за мене, како сакате свенец, сте най-простите луги. Тия що копате от пред 6 години, сте супер, 4 години супер, 3 години окей, дори пред 2 години, айде супер, ама вие оваа година ще опаднавте. Вземете, брат, едно яжи, се обесете и като типо, ако си ще пишуваме общо корисно ке недел со картичките, ти шо и да купиш, ти картон да купиш, общо корисно ке ставам стари гаки, брат, и чорапи, и кутията има премена, да, общо корисно ке и найдам я нещо. Само шо кутията е много ефтина, разбираш. И може да фърлям кога не ми трябва. Ама типа тази картичка не може да фърляш кога не ти трябва. Така да трябва да научите много математика, защото много паралии сте там по 500 евро. Ки му найдеме примена. Какво и кажувате тия пари, брат, 500 евро купила на картичка. Нека стоя па болема ово, болема оноа. Додека ти имаш от другата страна нещо, що е како кардано, кое шо не ти трябва ни да те боле оноа, не ти трябва ни картичка, не ти трябва ни примена да и найдеш. Едноставно копа, ама да ки разберете, декември месец. Ки научите шо е какво е. Кога ќе го отворя па 2.0, баш ме интересира шо ке копате да видам колко е. Ама доро, вие сте нели на уста най-профитабилна нация. Вие сте мултимилионери у сите сфери и у това. На вас друг не може да ви каже нищо. Ама експерти на всяка тема. Това е. Експерти си експерти. Че да разгледам да не съм сгрешил малото тук, отдека знам, може да е забранено за македонци. Или за криптолуги. Тук най-често може да се сбъркате. Честите кугички не е ли косеисти, ако се замобетеш за ланския снег и така се случва. Поздрав до сите ще копате Ethereum. Чисто ви се пущам у това, пошо у коментари, пошо гледам още живеето нека фантазия свет тамо. Ке рипне нека цена и почнувате да обилувате чуда, чинеш, кой знае що сте направили, постигнали. Наместо да бе срам, що сте купили. И до нас, значи поддръжвате мрежа, кое шо плугате по кардано, не функционално, а поддръжвате мрежа, кое шо со години не взима само от Амадоро. Вие ужио донес сте направили трансакция, така да поема немате шо е Ethereum, ама сборете копало на Ethereum, ще имаш машини, поддръжваш систем, който е нефункционален, който ще трябва му вечно да стигне от точка А до точка Б, куп от транзакциите на плата и плюс на тия децентрализирани берзи. Луѓето, за да си купи едно акция от $300, трябва да плати още $200 за трансакция. Представи си. И Ethereum бил функционален. Немай. Тия ще копали со машините, били функционални и лапати. Значи, що правят вие длъбоката държава?
измислили со забеганиот Витали, измислиле систем и тај систем вие ги купувате машините, наместо не да трошат пари, нели? За да следите тие машини трансакции, дават ви тамо некоја коска и вие ги имате тие машини по подрумите, како што кажуват типо, да копате нешто што него не разбирате, пази, па копа, па дури копа и го мене за други коини. Знаете, мене го за други коини, се смета тоа дека е профитабилно, мене го за други коини, затоа што оно ствари нема поема, ти замисли да копаш Ethereum и да го менеш за други коини. Те треба секое парче Ethereum што си го ископал, затоа што не следува 2.0, не, што ти копаш нешто што не веруваш дека му иде 2.0 и го сменуваш за други коини унадеж, нели дека ќе спечалиш да не го изгубиш таа Ethereum, а ти уствари на тебе да, ако виш си почнал, ти треба целиот таа Ethereum, зашто ако успееш да ископаш, нели, копале они 2000 години, ама го минувале за други коини. Представи си која е логиката ти. Тоа беше Ротфайлер врзан. Значи, представи си ти да копаш Ethereum, улагаш у машини, у нешто што некој комшија ти кажал, ставаш го подрум, копаш го и го минуваш за други коини, а следува 2.0, на тебе што ќе ти треба 32 за да активираш, нели, да не е со машина, со една мала таква девайс, активираш нешто што ќе ти е за 32 Ethereum, ќе ти копа 18% на година, што ниједна светска банка не го дава. Или ако не можеш да собереш 32 Ethereum, ти можеш да го даваш на Binance и они да го заклучиш и ти дават 7% на година. Што исто ниједна банка не дава, или не можеш да знаеш ти тие коини што си ги уложил, што си ги сменил шит коини на кои се радуваш, нема ни да знаеш дали ќе направиш ти тај процент на година. Замисли, тука ти е сигурно тоа да го правиш. Ама тоа е. Битно они имат уклучено некоја машина, таа машина таа врте, кажале му тај пушти тоа врти, повеќето поима нема чуе тоа пул там, кажале му некој првично унесел пред 2000 години и копа така, ама да не улавам на таа тема. Значи, што ти кажам, комедија, брат, комедија, ама те, ова как се оправите. Се оправите, вие сте најпаметната нација, значи совет не ви треба од никој, ќе се оправите, знам, верувам у вас. Мал процент алалија што направиат толку многу пари, мал процент што пишаа дека работат цел живот у Македонија и никош радуват се на $1000, на $500, на $2000, додека оние другите шо било $1000-2000, клошари. Тоа се клошари луѓе, а оние другите зами се радуват, се вика, брат, направи $1000, брат. Ја вика, у живото не сум тргнал у Македонија $1000, другиот вика, брат, направи $500, ќе имам пари за одмор. Третиот вика, брат, ја направи $2000 од погледни само што уложив биткоин, Ethereum, Cardano, вика, за неколку месеци, вика, направив. Вика, што никош у живото не сум успеал у Македонија да ги тргнам парите. Ети, тие луѓе, брат, тие ќе успеат, тие што знаат да ги ценат тие мали пари. Оние другите што ми зборите 100.200, па да му кажем коин од 0.010. Братче, тоа е, простокја, брат. Поздрав.